И здравейте хора, в този видеоклип ще играем с един мой приятел на Roblox. Ето както виждате колите и той може да ви поздрави. Аз съм с синьото богати. Здравейте, хора! И в момента ще играем на крийница. Той ще ме търши. Клипът се очертава да стане 15 минути, 10, тъй че нека да започваме. Започваме. Добре, аз почвам да броя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ицо, внимавай, идвам. Не ми казвай само името. Опа. Не, просто казвай Шадоле. Шадоле, аз сега съм на планината отгоре. Ама не забравяй, че ти ще ме търсиш, нали? Да, знам, аз сега те търся. Хора, не знам къде се е изкрил той, обаче Само те ме виждат. да. Теб те чуват. Гадното е, че не можете да виждате моя екран. Ти да не си с Шадоле, ти да не си с такова, с една пожарникарска кола. Не, стой си на върха, аз идвам при теб. Защо идваш, нали трябва да намеря? Нали, аз имам една стратегия. Добре, идвай. Ти сега, Шадоле, ти сега сигурно си отгоре там, на върха. Точно. А ти там ли си? Да, аз съм там. Аз майта видях. Шадоле! Не! Падна ли? Шадоле! Не съм за малко. Обаче аз ще падна. Ти трябва да ме търсиш мен, а не да бягаш от мен. А ти сега къде? Тайна? Падна долу, нали? Не съм паднал. Шатоле. Чакай. Аз знам къде си. Не! Аз не съм вътре. Аз не съм вътре в колата. Идвам. Майко, паднах на правилното място. Къде си в момента? Горе-долу. Аз съм на върха. Не си на върха. Ти падна. Да, но аз се изкачих. Къде си ти? Ех, толкова бързо. Шадоле. Къде си ти, бе? Теодор? Аз съм по това. По тунела бях. Трябва да си скрия сега лицето, фак. Извинявам се много, но просто такива, да. Наш си проблем. Ей, Да. Шадоле, ще те хвана. Ще ме хванеш ли? Еми, надявам се. Не, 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 не. Ужас. Къде изчезна? Шадоле. А, ето това. Шадоле. Извинявам се, хора, ако съм дразнещ. Не, ти трябва да псуваш. Аз няма. Защото видеото ще бъде цензурирано, нали? Да. Къде изчезна? Не, виждам те.
Видят. И искаш ли да ме изгубиш? Аз май се изгубих. Чакай. Ох. Извинявам се, ма това ми часовник. Добре. Къде си ти, бе? Аз съм в тунела. Който не е от двата. До плажа или? До плажа и сега излязох от плажа. Ли си вътре в тунела? Не, излязох от тунела на плажа. А да ти кажа ли, че си трябва да ме търсиш? Да, ама аз не търся. Пробвам се. Ма аз съм в тунела. Уф. Аз не знам, че си там. Виждаш ли ме в момента? А ти в тунела ли си? Тръгвам към тунела за плажа. В тунела ли си вече? Да. Ей! Не! Ужас, закеших се. Ужас! Шадоле. Шадоле, имам един въпрос. В... Той е рандъм. Ти качвал ли си лицето в някои видеа? Никога. Добре. Колко абоната трябва да имаш? Или толкова абонати или какво? Какво? Трябва да си на 18, за да качваш в YouTube ли? Не, трябва да съм на 13. 13. Ти си блин. Не пътя. Как ме сайкна? Аз те изгубих вече. Къде е в момента? На кръговото. Ого. Ще ни се далече. Аз те виждам. Ма се блъснах дърво. Къде изчезна? Не те виждам. Не ме ли виждаш? Не, Не виждаш. не те виждам. И че аз съм пред тебе. Ти си с лимузината? А, не. Изгубих те. Си ме изгубил пред теб съм. Ти как познава? Аз ту играя, ту гледам назад. Някакъв ти скочи от колата. От колата, че тя съм се я заключил. М, Да, ма сигурно някой ти скочи от колата. Не. Видяхте ли ме, хора? Ма то натам беше забранено, се завива, ама... Кой ти пука? Защо ми лаги на компютъра? И той на мен. Малко. На коя минута е видеото? Не знам, чакай да проверя. Спри на едно място. На 9-та, на 10-та вече, да. Добре. Още малко. Още 5 минутки.
Ема трябва да тафана. Ари като тафана, приключваме. Ама то ще отнеме много време. Че ти ме изгуби. Ами да. Как формал бе? Ето на хора. Нашето момче плюска. И co, да каже ли какво правиш сега? Какво? Да каже ли на хората какво правиш? А, Айде да е. чакай. Аз то прасенци тук. Опа, паднах. Откъде падна, бе? Ми сега отивам в тунела. Който не е на плажа ли? На плажа. Отиваш в Сега тунел? излязох. Сега излязох от него. Излязъл си. С каква кола си? С едно червено и бяло богати. Твоята каква е? Ето М? богачито. Аз съм в него в червеното, бялото богаче. Ти си зад мене. Къде си зад мене? Тайна. Не си зад мене. За тебе бях с една черна кола и тази кола, когато се върнеш назад и аз се връщам, за да не ме видиш. Още на мен. Ще ме намериш? Ми надали, ама тъй си мисля. А къде се намираш в момента? Аз съм зад тебе, бе. И аз при колата, спри колата, спри колата. Е, Отключи си я. тя ми е отключена. А, много гадно, защо ме седиш и тъй? Ти ми крашна колата и сега не мога да тръгна. И колко си гаден, значи. Много си зле, много си гаден. Здрасти, ще те пана. И аз така станах. Те стени са ужасни. Какво? Защото... А! На коя минута е? Чакай да проверя. 13-та. 13-та. Чакай да не ме блъснеш. Ако искаш, спирай. Хора, аз не мога да ви фана. Не мога, просто не мога. Той не си слиза от колата. Добре. Де изчезна пък сега? И сега това е неговата кола. Аз пък... Как така? Аз мисля, че това е неговата къща. Къде изчезна? Къде отиде в къщата? Еми аз съм отвънка. Как така? Аз съм до твоята кола. Как толкова бързо? Е, много си зле. До коя минута е? 15-та? Ако искаш, спирай.